Този човек Бог го посетил в затвора. Bu adamı Tanrı hapisteyken ziyaret etti. Чрез едно предаване по интернет, което имаме, Господ го посетил в затвора. Той се покая, прие Исус, нямаше Библия, Tövbe etti, liseyi kabul etti, получи изцеление, şifa aldı, получи кръщение в Святия Дух в затвора ruhundan vaftiz oldu. и ме пита какви са тези езици, на които говоря. Викам кръщение в Святия Дух. Ve bana sormuştu ki, ne sizinle konuştunuz? Господ го освободил от затвора Tanrı onu özgür и bıraktı сега това е сина му, ve bu da şu an onun oğlu. с който се възстановяват взаимоотношенията. Birbirimizle olan bağlarının tekrar Толкова güçlendiği години не е бил с него. И Господ да възстанови семейството ни в мощното име на Исус и да те използва за Негова слава. Amin. Rab seni kullansın. Да се спасяват души, İnsanlar да се tövbe изгонват демони, demonlar да kalksın. се изцеляват болни. Hastalar В şifa olsun. мощното име на Исус от Назарет. İsa Mesih'in И adıyla. ти, млади човече, може да е било всичко с баща ти. Обаче баща ти е нов човек. Библията казва, ако някой е в Христос Исус, той е нов човек. Старото премина, всичко става ново. Човекът е нов и е Божи служител. И ти си призован да служиш на Бога. Върнете и бъдете благословени.